Здравейте хора, в това видео ще говоря за следващия принцип от акронима SOLID, а именно за Open and Close Principle. Да започнем от това какво казва принципа. Принципа казва, че класовете трябва да са отворени за разширяване, но затворени за модификация. Също и това нещо подкрепя, че щом работи не го пипаме. Това е една велика инженерна мисъл. Сега ще искам да ви покажа това нещо теоретично как изглежда на практика. За целта искам да направя един нов проект в Visual Studio. Към Solution добавяме един конзолен проект. Ново. И тук има някакъв код, няма да го пипам. Подготвил съм кода предварително, за да не губя време в писане на код. Само ще минем през него да го обясня. Това е кода, който искаме да разгледаме. Този код нарушава това правило. И ще видим сега как. Имаме един енумератор, енумератор, който всъщност хората, които не знаят какво прави, вместо да пишем някакви магически числа 0, 1, 2, 3, те могат да имат имена, които са доста по-смислени. И всъщност 0 е boolean, 1 е single choice и 2 е multiple choice. И имаме клас quiz, който има вътре в себе си структурата question, която само по себе си има тип, самия въпрос, всички възможни отговори и верните отговори са маркирани с bool, кои са верни. В структурата quiz, освен структура question, имаме и вектор от всички въпроси и в конструктора на quiz всъщност ги създавам. Този закоментиран код след малко ще го разгледаме. Виждаме в метода start. Какво има в start? Обхождаме всичките възможни въпроси и взимаме техните типове. Взимаме типа на въпроса, взимаме самият въпрос, изписваме го в конзолата и на база какъв тип е въпроса, влизаме в switch case, който ни кара да правим различни неща и тук отново има закоментиран код. Int main, какво казва? Създай обект от тип quiz и му кажи start. Трябва да си сложим този проект като стартъп. F5. Тук може да се отговори, може и да напиша някакъв отговор, примерно, просто да минем през квиза и квиза свърши успешно. Сега, задачата ни е да добавим нов тип въпрос. И ето тук за коментиран код всъщност ще го откоментирам. Точно този код, който току-що откоментирах, всъщност нарушава точно този принцип. Защо? Защото този клас го променихме, за да може да работи с новия тип. Как го променихме? Този switch case може да стане огромен. Ако имаме 80 типа въпроси или от нещо друго в някакъв друг контекст, това нещо няма да може вече да се разбере какво е. И това не е хубаво да се държи по този начин. Самия код сам по себе си съм го написал по най-възможно straightforward начина, който може да е, за да видите, че всеки може да си направи такива малки програмки и всъщност може да си правите някакви тестчета, игрички и така нататък. Сега въпросът наистина излиза как мога да поправя този код да не нарушавам този принцип. За целта съм подготвил и верен начин за ненарушаване на този принцип. Поставих новия код и да видим каква е разликата. Вече question няма тип, няма енумератор и вижте какво правя. Използвам тук базов клас. Той няма чисто виртуална функция, има само виртуални функции. И искаме да можем да използваме силата на полиморфизма да правиме типове въпроси. Защото те всички са въпроси и казваме структурата boolean е въпрос. Когато е наследяване, го четем, че това отляво е това отдясно. И тук override-ваме съответните функции, методи и имаме всички тези неща. Този код е доста по-добре разписан. Естествено ще го кача в Git след видеото и да видим за коментирания код в момента. Първо, quiz
вече има вектор от поинтери към въпросите. И тук вече ги създаваме. Защо са поинтери? Защото трябва да използваме всъщност полиморфизма. И пак с помощта на InPlaceBack можем да кажем new boolean, който е от тип въпрос, който удовлетворява това условие, че е поинтер на question. Правим ги по същия начин и start изглежда по този начин. Main си остава по същия начин и сега задачата е същата, как на тази програма можем да добавим нов тип въпрос, а именно той да е текст. Първо да видим, че така работи. Работи по същия аналогичен начин. И сега как добавяме текст. За коментирания код какво прави? Искаме структура текст, който наследява question и какво става? Текст е въпрос и имаме override функция на проверка на отговора. Добавяме нов тип от този въпрос. Стартираме програмата и ето го всъщност въпроса. Пишем верен отговор и той се показва коректно. По този начин ние не поправихме как работят тези три въпроса. Тук ние не сме пипали в метода start нищо, нали така? Ние добавихме нов тип без да променяме никаква функционалност. Това ни казва принципа. Надявам се с това видео да съм дал някаква представа на хората, които изобщо не са си представили този принцип как работи на практика, вече да имат поне някаква идея какво казва и някакъв реален пример на C++, който имплементира точно такъв принцип. И това мисля да е за това видео. Чао и до нови срещи!